अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين। अल्लाह ताला के फजल से जमात अहमदी ऑस्ट्रेलिया का जलसा सालाना शुरू हो रहा है। आमीन। और मुझे यहाँ के जलसे में स्लावन अल्लाह ताला शामिल होने की जमात अहमदिया तौफीक मिल रही है। ऑस्ट्रेलिया ईमान सबरानिये इसकी बुनियाद आज से तकरीबन 123 साल पहले हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम Iellami dale възможност, че аз участвам втори път пак. Това събрание Хазрат Масия Мауд алейхиссалату вассалам е основавал преди 123 години. И това, което първото събрание е било, това е било в Индия, щат Панджаб, в една малко село в Кадиян било най-първото събрание. И само са дошли 75 членове. И днес тези събрания вече в света почти всякъде са, в континенти почти всякъде, в различни държави, малки държави, голями, бедни държави и богати държави. Няма никой континент, където този събрание не се всякъде се прави. В света всякъде, във всеко кътче на земя и на всяка държава тези събрания вече правят, както Хазрат Масия Мауд алейхиссалату вассалам е казале, че на това събрание да не мислите, че това е събранието на обикновено събрание. И това Аллах Таала е дале възможност, че само Аллах Таала е казале, че това е събрание само в името на моето е. И Аллах Таала е основавал това събрание на своето ръце сам. И в света всякъде, когато има събрание, не само, че хора само събират, даже това е доказателството на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, че той е от Аллах Таала. И това е много голямо доказателство, че предсказанието на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е избъднало. И както Аллах Таала е казал в Коран Карим, ва ахирина минхум,
सिर्फ अल्फाज नहीं това Allah Ta'ala बल्कि вече избъдват тези знамения. हर नया दिन तुलू होने के И साथ както Allah Ta'ala, Hazrat Масих Мауд алейхиссалам е казал, че Allah Ta'ala от своето ръце е основавал това събрание. की ताईद और नुसरत И днес не само те са думи, днес на всеки нов ден हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम की свидетелства за Hazrat Масих Мауд алейхиссалам अगर आंखें बंद ना हो и показва अगर दिल और दिमाग को знамения पर्दे पड़े от ना हो Allah Ta'ala. तो хората आप की सदाकत के на लिए Hazrat Масих Мауд алейхиссалату ва салам जो इनेकाद ही искат दुनिया के कोने-कोने में हो रहे हैं да гледат доказателства за Hazrat Масих Мауд алейхиссалам, ако няма затворени очи, ако няма завеса пред очите, тогава тези достатъчно е тези събрания, които в кътчета на земя आज दुनिया के всякъде има тези събрания, във всяка държава има тези събрания. Това са много голями доказателства. हो रहा है И това събрание, което е било 123 години преди в едно малко село в Индия, Кадиян, е било правено това събрание. Днес в света всичките континенти празнуват или правят това събрание. И в този континент също се прави това. И в този континент голямата държава и неговата столица има в държавата има и хиляди жени, мъже и деца са дошли да участват в събрание. И това събрание हिंदुस्तान पर हुकूमत की почти един месец преди с цялото величие в पादरियों ने от света на една आप अलैहिस्सलाम को в този държава, където които са властвали върху Индия и много значи в Индия е било събрание и много हत्ता के उस मुल्क के पादरी попи и много ходжи са правили дела срещу Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, но днес от този държава властни хора и лидерите, даже и поповете на този държава не може да мълчат и да не казват, че на Джамате Ахмадия представа и Джамате Ахмадия проповед е само заради мир и да събере народ под една ръка. И техното учение, братство, любезността и обичта. И това трябва да бъде разпространено в света и така в Америка също, който на света голяма сила се хора познават. И те също са дошли в нашия събрание или изпращат своето мнение, коментари в нашето събрание и казва, че истинското исламско учение ние сме разбрали само и само чрез Ахмадия джамат. И тези събрания, където има за ахмадиците знание и духовна напредък и трябва да има напредък, там също за чуждите хора, които не са мусулмани, не са ахмадици, за тях също те също трябва да те също гледат величието на исламска религия и гледат, че как избъдват думите на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам. Защото това е основата е от Аллах Та'ала. Основата е за мир. Основата е за учението на ислама и да показваме, че исламска религия е най-добра религия в света. И когато чуждите за Джамате Ахмадия от Джамате Ахмадия учението на ислама, който истинския ислам е, който чрез учение на Коран Карим има, те признават тогава един Ахмади, тогава нема един Ахмади не трябва да разбира своите отговорности, нема един Ахмади не трябва да разбере своите отговорности, те са още по-отговорни. Когато участват в събрание, тогава на своето характер, своето знание, своето духовно знание, своето добри дела трябва няколко пъти повече трябва да увеличават.
Както Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е казали както Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е казали, че когато участвате в събрание, вие сте един пример за другите хора. Това събрание за вас да бъде, че вие да бъдете любезни, приятни и да бъдете братия за другите и да дадете най-добър пример за братство от себе си. Бъдете скромни и за служене на религия, жертва за религия, да имате една силна тръпка в себе си от Аллах Таала, да имате жива връзка с Аллах Таала. Чрез в тези дни на събрание, вие да имате промени в себе си. Проверете вашия бед, който вие сте правили обещание. И когато ще изпълните в бед, вие сте обещали, че изпълнявате права за Аллах Таала и трябва да гледате и права за човечеството. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е казали, аз въобще не интересувам от тези хора, които не грижат за религия. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е дошъл с една много голяма мисия от Аллах Таала. Ако ние искаме да грижиме за нашия бед и искаме да изпълниме мисията, която той от Аллах е взеле, тогава ние трябва да мислиме върху тези учения, които и ние трябва да изпълниме всичките мечти и желания от Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, който той е мислил за нас. Ние никога не трябва да мислиме, че достатъчно е ние сме Ахмади и достатъчно е избъднало е мисията. След приемане на Ахмадият, вие на тези неща и тези думи и това знание трябва да търсите, който Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е мечтаил от нас. Тези 3 дни от събранието, като колективно, те са духовни дни и на тези дни най-вече търсете, средоточите и получите пълна полза от всеки един реч и да бъдем най-добри ахмадици и праведни хора. Ние трябва да провериме на себе си. Сега аз от тези неща малко ще представям пред вас, които ни посочат към тези неща, които Хазрат Масия Мауд алейхиссалам мечтаеле от нас. От целите на събранието той е казал, че един цел това има, че който идват да има таква в сърцата, таква какво е. Затова Хазрат Масия Мауд алейхиссалам самия е казале, че таква не е нещо много дребно, малко. Чрез него трябва да воювате на всичките дяволи, които владеят върху сърцето на човека. И защото в човека като кръвта има дявол. Нафсе амара означава, че който многократно пъти се води към грехове, вместо да изпълни човека към думите на Аллах Таала, но дявол всякъде е разпространиле мръсотия и мръсни неща, той показва красив начин. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е казале, че това е дявол на човека, който постоянно ви накара, че вие да вършите грехове или грешни неща. И Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е казале, постоянно тези сили са, дяволи са над вас. Ако вие няма да бъдете над тях, тогава вие ще бъдете роби на дявол. И защото човек после някои хора толкова гордеят на своето знание и това гордостта на тях направи дявол. И самия той, който е учен, той става дявол. Муттаки трябва सही मौकों पर और इंसाफ के साथ इस्तेमाल करना होगा और जब ये होगा तो ये तकवा है. Муттаки трябва да
използва тези силите, които Аллах Тала е дале. И когато има шанс или когато е време, тогава да използва своето сетива с точно време и добър начин. След това Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казали, нашия джамаат много нуждае от таква, защото те има връзка с един такъв човек и са правили бейт на него, и който претендира, че аз съм от Аллах Тала пророк. И затова тези хора може какъв завист има, или омраза има, или раздор има в сърцата. Те от всичките болести ще бъдат отървени. Когато ако правите бед и нямате добра промяна в себе си, тогава въобще няма да избъдне селта за каквото сте правили бед. Още Хазрат Масих Мауд алейхиссалам още веднъж е казали, съветвали на нас, че трябва да следите на таква, защото таква е това, за който може да казваме резюме на шариат. И шариат, ако да казваме накратко или резюмето на шариат, тогава това е таква. Таква много различни нива има, но бъдете толкова скромни и искрени. Ако ще Аллах Тала е казале, उसका वादा है और उसके वादों में तखल्लुफ नहीं होता, वादा खिलाफी नहीं करता अल्लाह ताला, जैसा कि फरमाया है Аллах Тала на муттаки хора приема молитвите на муттаки хора. Това е обещание на Аллах Тала с муттаки, иначе с праведни хора, и Аллах винаги изпълнява своя обещание, не отказва от обещанието, както Аллах Тала е казале в Корана, че каквото състояние да има таква, и таква е условието за приемане на молитвата. И един човек, когато няма да изпълнява нищо и не е муттаки, тогава той не е тъп и прост човек, че той моли. И доколкото е възможно от нас всеки да следи таква, за да приемат вашите молитви и да включите вкуса на приемане на молитвите. След това Хазрат Масих Мауд алейхиссалату вассалам е казале, че от своите сили човек трябва да използва и тези сетива, които Аллах Тала е дале на нас. Аллах Тала е дале, ако човек използва тези сетива, тогава наистина той Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казали, аз истина ми казвам, че много силни хора идват в народа на Хазрат Мухаммад салам, който има светлина и сила и праведността. И затова никой човек да не мисли, че аз нямам тези сили и сетива. Нема Аллах Тала някой, че Аллах Тала Аллах Тала несправедлив ли е, че на някого да даде и на някого да не даде? Аллах Тала е най-милостив и най-милосърден. Той има едно много голямо море за милостта и милосърдието. Никога няма да свърши. И който търси и който иска, никога няма да бъде отказан. Затова вие трябва да ставате на светнощ и молете и търсете Неговия милост и милосърдие. И във всеки намаз има няколко шанс, че ръку и сежде и това на 5 пъти на ден се моли фаджр, зохър, асър, магриб и иша. Напредвайте и когато напредвате за 5, тогава има ишрак и тахаджуд намаз. И това всичко е шанс. Аллах Тала ни е дале време и шанс, че ние да молиме и да търсиме милостта от Аллах Тала. Още веднъж Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казале, че за намаз мозък е дуа. Мозък на дуа е дуа. И дуа, когато човек прави, това е точно според Аллах. Ние обикновено гледаме, че когато детето плаче и показва сълзите, тогава как майка тича и кърми на своето дете. И
Така също Аллах Таала има силна връзка с човека. Точно така връзка има както майка и бебе. И който всеки един човек не може да разбере. Когато човек пада пред врата на Аллах Таала и с цялата скромността и от цялото сърце, с болка показва своето състояние и търси от него нужди, тогава той е най-милостив и милосърден. Тогава той дарява своя милост и тогава милостта на Аллах Таала изисква сълзите и плач и затова трябва да представате пред Аллах Таала плачените очи, пълни с сълзи. И след това Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казали, някои хора казват, че когато плачеме не са приети молитви. И сега когато има атеисти толкова много в света и те казват, че някои хора мислят така, че пред Аллах Таала няма нужда да плачеме. И плачене не се получава нищо. Това е напълно грешно. Такива хора не вярват на Аллах Таала и неговите сили и неговите възможности. Ако те има вяра, тогава нямаше сила, че те да говорят такива думи. Ако някой човек е дошъл при Аллах Таала, тогава той трябва да търси пълна прошка. Че прошка това означава, че каквито заповеди Аллах Таала е дале, това трябва да изпълнява. И който е търсила истинска прошка, Аллах Таала винаги е бил милостив към него. Някой е казал истина това, че персийска поезия какъв е този любим и неговия любимец, какъв е този приятел, че неговия любимец не е гледал към него. Иначе лекар е готов, но вие нямате това болка. Аллах Таала иска да ви лекува. Аллах Таала е като лекар и Аллах Таала иска, че пред чисто сърце да отивате при Аллах и да бъдете като него и както той иска. И това истинска промяна, който трябва да има в човека, това трябва да правите в себе си. И наистина, истина ви казвам, че в Аллах Таала има чудни сили. И без брой сили има, но да гледате или да получавате, да имате в очите обичта към Аллах Таала. Ако имате истинска обичта, тогава Аллах Таала приема вашите молитви и ще ви подкрепи. И за скромността и Аллах Таала, Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казали, че тези хора, които са използват, които изследват таква, те трябва да бъдат скромни и мирни. Такова е едно условие, чрез което ние трябва да воюваме с лошите пророци. Много хора са такива, които гордеят и защото гордеят за нещо. И такива и после това надменността и гордостта на тях унищожава. Нервите също идват от омраза и от гордостта и от надменността, защото жестокост тогава идва. Жестокостта тогава има, когато човек на себе си мисли, че той е по-добър и мисли, че аз съм повече от него нещо. Аз не искам, че моя джамат хора един на друг да мислят малък или голям, или да гордеят на себе си върху другите, или да гледат с завист или с омраза, или да мислят, че аз съм много нещо. Аллах знае, че кой е голям. Аллах знае кой е малък. Това е една обида и омраза към други.
страхувам, че ако в това омраза ще има в сърцето и гордостта, това ще стане едно голямо здраво дърво и после ще унищожи на човека. И когато омраза ще увеличи, тогава сам човек в своя омраза ще умре. И някои хора, когато срещат с голями хора и с цялото уважение срещат и много любезни са към голямите хора. Но голям човек този е, който с скромността слуша на скромните хора и да уважава на скромните хора, на бедните хора, да не се нервира. Да не се нервира и да не казва чрез уста никакви обидни думи на никого. И защото Аллах Таала е казал в Коран Карим, तुम एक दूसरे को चिढ़ के नाम न लो, ये फेल फुसाक व फुजार का है, उन लोगों का है जो दीन से भूलने वाले हैं और दूर हटने वाले हैं। जो शख्स किसी को चिढ़ाता है वो नाम че един на друг да не създадете прякори, защото това е делото на тези хора, които са отклонени от религия и забравят религия, който човек нервира на някой друг. Той няма да умре, докато той сам ще бъде унищожен. Вашите братия да не мислите, че те са малки или вие сте нещо повече от тях. Когато вие сами пиете от един извор вода, тогава вие не знаете, че кой късмет има, че той ще пие повече вода. И когато всички блага от Аллах Таала са писани, и тогава не се знае кой ще има повече блага и милостта на Аллах Таала. И никой не може да бъде по-важен от светския начин. Пред Аллах Таала най-добър този е, който е мутки, който е праведен. Аллах Таала е казал в Коран Карим, अल्लाह ताला किसी की परवाह नहीं करता मगर साले बंदों की आपस में अखुवत और मोहब्बत едно място още Хазрат Масих Мауд алейхиссалам съветвали на своя джамат. हर एक किस्म के Аллах Таала въобще не интересува на никой, освен това, че които са неговите праведни хора. Бъдете между вас любезни, да не бъдете като хищници или да не бъдете жестоки. Винаги да бъдете далече, пълно далече, да не подигравате на никого, защото подигравка отдалечавана от вярата. И уважавайте един на друг между си и всеки един от своя удобност да гледа на другия удобност. Да бъдете угодни на Аллах Таала. Аллах Таала не сте карани на Аллах Таала, но бъдете угодни на Аллах Таала. Това означава, че да изпълнявате заповеди на Аллах Таала, да изпълнявате права на хората и да обичате на Аллах Таала. Аллах Таала дава бедствие на земя и те ще бъдат спасени, които напълно се търсят прошка от всичките си грехове. Вие да помнете, че ако заповедите на Аллах Таала вие ще изпълнявате и ще служите на неговата религия и трудете за неговата религия, тогава Аллах Таала всичките ви проблеми ще реши и вие ще имате успех. И успеха вие не сте гледали, че градинар заради добрите дървета или плодове хвърля лошите храсти и украсява своя градина с красиви дървета и с всякакви вредни неща той спасява. Но тези дървета, които не дават плод и когато те загиват, тогава въобще градинар не грижи за тях, че някой животно да идва и да яде или някой човек да реже и да пали огън от този дърво. Значи вие да помнете, че ако ще бъдете истини пред Аллах Таала, тогава никой враждебността няма да ви вреди. И ако няма да поправяте на себе си и
Ако няма да обещавате на Аллах Тала истинско обещание, тогава Аллах Тала въобще не интересува от хората. Хиляди крави и кози и овце са клани. Всеки ден се кланат. Но никой не интересува. Но когато един човек е бил убит, тогава закон се попита. Но когато животните умират, въобще никой не мисли за тях. Значи, ако вие на себе си да мислите, че вие сте като животни и въобще да не интересувате заповедите на Аллах Тала, тогава вие ще бъдете точно такива. Трябва вие да бъдете любими на Аллах Тала, за да всякакво бедствие или болестта да не идва до вас. Защото нищо не се случва освен решението на Аллах Тала и всекакви интриги и къвги да премахнете от себе си. Сега има време, че тези малки неща да хвърляте от себе си и да бъдете велики хора. И това моето съвет е и да приемете този съвет, че вие никога да не бъдете сурови и горделиви и с любезността на всеки един да обяснявате и на джамата. Към добър характер Хазрат Масих Мауд алейхи салам ни е съветвали, че нашия джамат трябва, че те да напредват в своя добър характер. Защото много е известно това, че ако някой да бъде жесток към вас, тогава колкото е възможно вие да бъдете любезни към него. Никога да отмъщавате на... Това е един урок, който ние, Джамат Ахмадия, дава на света, че чрез това ще бъде мир. И хора харесват това. Но трябва да имаме личен пример от себе си. В човек има също... В човека има характер и три вида. И човек постоянно се отдалечава от своя характер, но Лавама характер, който е, той постоянно казва, че защо си правил това нещо. Сади един човек е казал, че един набожен човек е бил охапан от едно куче и върнал вкъщи и тогава една малко момиче е казале, защо ти не си охапал на кучето, когато той ти е охапале. И той е казале, че дъще човек не може да бъде куче. И така, човек трябва, когато някой лош човек обижда или псува, тогава вярващ човек винаги трябва да мълчи, иначе той ще бъде като куче. На любимите на Аллах са хора са обидели вулгарни думи, са казали на тях. Но те са винаги, Аллах Тала е казале на тях, самия съвършен човек, нашия пророк, скъп пророк, Хазрат Мухаммад салаллаху алейхи ва саллям, е бил много измъчван и много вулгарни думи са казали и са подигравали и са били и са... Но каквото е правиле, какво е вършиле, за тях е молиле. И защото Аллах Тала е обещале, че бъди далече от простите хора и да не отговориш на техните прости думи. Но Аллах Тала е казале, че Хазрат Мухаммад салаллаху алейхи ва саллям противници никога не са вредили, не са успели да вредят и накрая те са приели исламска религия или са починали пред него. Значи, това характер, който Лавама има, че човек, който се воюва и после се поправя на своя характер, всеки дневно има. Ако някой прост човек да псува или да обижда, колкото ще бъдете далече от него, толкова ще спасявате вашето уважение. И колкото ще говорите с него, или тогава ще бъдете унищожени и ще получавате обиди. И
Напсе Лавама, човек, който е, само и само. Той върви в света и той върви с светните хора, светските хора, но той не е светски човек. Той е винаги, той където живее, това е друг свет. И неговото небе и земя е съвсем друга. И това новото небе и земя да създаде Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е дошъл. Ако всеки от нас да има контрол върху себе си, тогава където ние ще поправяме нашите връзки и ще създадеме любезността и обичта, ще напредваме в обичта и там също пред нас ще бъдат отворени врати също. Със съжаление може да казваме, че някои хора с малки неща почват да карат и обиждат. И в събрание някога се случват такива неща. И тези всички неща, те унищожават уважението на светостта на събрание. Казват, че излизат на паркинг приятели или братовчети или семейни проблеми, излизат и карат. И това, което святост има за събрание, те развалят това святост. И те забравят, че ние за какво сме дошли и за какво праваме ние. Винаги трябва да помнете, че не само пред чуждите да казвате, че да бъдете търпеливи и любезни. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам не ми казали, че само да бъдете с чуждите любезни и търпеливи. Коране Карим ни е казали, че между вас, между си също да бъдете любезни и добри. И повече от преди да бъдете, повече от други да бъдете. И много ние съветвали Хазрат Масия Мауд алейхиссалам и Аллах Таала. И затова всеки от нас трябва да провери, че той докъде стои. И които хора са в неговия джамат и са влезнали в неговия джамат. И които опитват да изследват учение на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам добър блага вест е дали на тях, че Аллах Таала е казали в Корана. ये तसल्ली बख्श वादा नासरत में पैदा होने वाले इब्न मरियम से हुआ था, यानी हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम से हुआ था। मगर मैं तुम्हें बिशारत देता हूँ कि това обещание, който ви подкрепа, който ви дава спокойствие, че Хазрат Иса алейхиссалам Аллах Таала е обещале с сина на Дева Мария, но аз ви давам блага вест, че от името на Исус Христос, който идвале Месия, Аллах е дале на него блага вест и който с мен ще има връзка. И това велико обещание и с беркет иска да влиза. Немате са такива хора, които още са в Нафсе Амара, които още воюват, карат, гордеят надменни са. Въобще не. Тези хора, които оценяват обещанието на Аллах Таала. И на моите думи да не мисля, че това не е някаква приказка има или красиви думи. Да знаете от сърце, от цялото сърце да чуете, че който има връзка с мен. И това връзка не е обикновена връзка. Това е много силна връзка. И това връзка е такова връзка, че не е само с мен, даже това връзка стига до Аллах Таала, който ми е дале толкова възнаграждение, че той ми е избрале. Аз това може да ви казвам, че ако действат само тези думи на мен, тогава аз въобще не трябва да тъгувам. Но въобще и също, но това не е достатъчно. Това действа на Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва саллям, нашия скъп пророк, и самия съществуването на Аллах Таала също пристига това действие. И затова много внимателно да бъдете и слушате, че ако искате да получите част от това блага вест и желаете и толкова голям успеха, кой ще бъдете победители на другите, ако имате истинска жажда, тогава да ви казвам, че
до тогава няма да преуспеете, докато вие няма да преминавате от лавама и да пристигнете на мутмаинна. Повече не може да ви казвам нищо, че вие сте имате връзка с такъв човек, който е избран от Аллах, който дойде от Аллах. От сърце да слушате и винаги да бъдете готови да изпълнявате. Да не бъдете от тези хора, които приемат и после отказват и винаги да вечното наказание получават. След това Хазрат Масих Мауд алейхи салам е казали, че да получавате праведността от Аллах Таала и да използвате вашите сили и сетива. Това е истинска вяра. Хазрат Мухаммад салам е казали, че който дига ръцете да моли, Аллах Таала никога не отказва неговата молитва. С цялата вяра да търсете от Аллах Таала. Пак ви съветвам, че да показвате добър характер от вас. И ако някой казва, че аз не искам да бъда добър и да не показвам от себе си пример, да помнете, че дявол ви измами. Киамат не означава праведността не означава, че нещо е гордостта. Чрез праведността хора получават вярата и правия път. Аз може да ви казвам, че този човек не е в праведността. Това е съмнение от дявол. Хиляди, милиони мусулмани има, които живеят в различни държави в света. Немате заради сабията са приели ислама. Не, това е напълно грешно. Това е са гледали чудеса на ислама. И те са дръпнали тези хора. Чудесата са също характерни чудеса. Добри характер да показвате, това е също чудо. И тези хора, които са приели ислама, те са гледали чудеса от добър характер. И те са гледали исламска религия, една добра религия, любезна религия. Те не са приели чрез подсабията на ислама. И исламската религия е толкова добра религия, че накара, че чужди да влизат в ислама. Ако нашите дела ще бъдат чрез учението, ако нашите думи и нашите дела да бъдат с Корана, тогава пред нас ще бъде отворени много врати за проповед. Тогава ние ще проповядваме, само чрез нашия характер ще проповядваме ние на околните. И това е целта на събранието. И да напредвате в таква и да показвате добри дела и връзка с Аллах Таала и да обръщате внимание към дуа и към намаз. Тези неща са, които джамаат членове като самостоятелни също ще получават полза и като джамаат, като колективен джамаат, като общността също ще получават полза. Всеки един този човек ще участва в успеха на джамаат, който ще постигне на тези нива. В събранието, на тези дни на събранието, трябва да проверите на себе си, че вие къде стоите и какви сте. Всеки Ахмеди трябва да провери на себе си. Че ние докъде изпълняваме тези съвети и докъде изпълняваме тези желания и мечти, които Хазрат Масих Мауд алейхи салам е искали от нас. И всеки един Ахмеди трябва да труди, че ние трябва да изпълняваме тези неща и трябва да тези, които молитви, Хазрат Масих Мауд алейхи салам е молили за джамаат, ние да участваме в тези молитви, тези дни да молете и да бъдете благодарни, че Той ни е даде възможност, че ние участваме в събранието и Той ни е даде още един шанс, че ние да поправиме на себе си. Молете също, че ние да не бъдем от тези хора, които не искат част от благата на Аллах Таала. Даже ние да бъдем от тези хора, които искат да приемат блага на Аллах Таала, които търсят блага на Аллах Таала. Аллах Таала на нас да даде, от нас на всеки един да даде възможност, че ние да получаваме пълна полза от тези дни на събранието и на Хазрат Масих Мауд алейхи салам, да получиме всичките молитви на Хазрат Масих Мауд алейхи салам след намаз. Аз намаза джаназа гайб ще правам.
Гайб означава това, когато джаназе няма там. Мукаррам Сахабзади Аматул Рашид Сайба, която е на втория халиф и на Сайеда Амтул Хафиз Сайба дъщеря, на втория халиф дъщеря и на Мохтарам Абдуррахим Сахеб съпруга е била. 30 септември в Мериленд тя е починала. 95 години е била. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. Тя е на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам внучка. Тя е, както аз казах, че тя е на дъщеря на втория халиф, на третия халиф и на четвъртия халиф, сестрата на третия халиф и на четвъртия, и на моя Лела е била. От първия халиф до мен има връзка с халифите. С мен има много силна връзка. Тя е обичала на мен. И когато Хазрат Халифатул Масих Рабе ми е дале пост Амир и Назре Ала, тогава с обичта също е било уважение. Също и когато съм станал халиф, тогава очуден начин тя е уважавала и обичала. Много добра и много добър характер е било на нея. Аллах да даде много добро място на нея в рая. Амин. Насрат, Ахмеди момичета, също тя има едно добро дело, което е описано в история на Джамат-е Ахмедия 1947 година, когато е създадена организация за Насрат. Първата главна председателка е била София Сахиба и главна секретарка Аматул Рашидуддин Сахиба е била. И това план, който е, тя е дала този план за момичета, че момичета да има една отделна организация. И тя е казала, че когато съм учила на диният клас, религиозен клас, тогава аз съм мислил, дойде ми така, че както има за лъжна, като жени има една отделна организация, трябва да има и на момиче организация. И тогава Сейфур Рахман Сахеб съпруга и Абедур Рахман Сахеб съпругата, аз съм показала моето желание и те са правили една отделна организация на момичета, който Хазрат Халифатул Масих Салес създале Насратул Ахмедия. Тези момичета са от 5 до 15 години. И Хазрат Халифатул Масих Сани е минавали и попитали са това какво е втория халифе. Това ноджван лъжна, млади лъжна, и той е казале не. Нейният учител е взел разрешение, тогава Хазрат Халифатул Масих Сани е дале кръстиле името на организация на Насратул Ахмедия. И тогава е създадена тази организация. Всеки един е мислиле и даде коментар и мнение, че е много скромна, обикновена, добра и много е грижила за гостите, най-вече за събранието на цялата къща е дала за гостите и само едно в тъмно помещение или един такова място, където даже не е само тъмно помещение, като в палатка те са живели на дените на събрание. Това е много голям характер и важността в тях. За бедни и за богати била равно е гледала и много е грижила за бедните. Няколко нейните деца, които тя е грижила. Няколко деца тя е грижила и те сами казват, че на нас тя е грижила като своите деца на хубави училища и ни е дале учение. Добри дрехи е дала като нейните деца и храна, това е дала, както нейните деца ядат. Няколко сираци и момичета тя е омъжила. И аз като нея добър като към бедните много рядко съм гледала. Ако някой
3 बेटियां और 1 बेटे. Ако тя е приела някои бедни деца, тогава не е различавала своите деца и нените и бедните деца. Аллах Таала да даде много добро място на нея в рая и Аллах Таала да прости нените слабости. Тя има 3 синове, лекар и те са в Америка. Аллах Таала да даде на възможност, че те да върват на следите на родителите, на баща и на майка. Амин. Alhamdulillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.